Новите по-високи възнаграждения стават възможни след промяната в закона за местното самоуправление и местната администрация, което разрешава общинарите да получават заплата в размер до 70% от брутната заплата на председателя на общинския съвет. Действително, заплащането ще става не на месечна основа, а на база участие в заседания, обясниха на постоянните комисии към общинския съвет. Колкото повече се отсъства, толкова по-малко пари се получават. За участие в заседание на общинския съвет се предлага процента да бъде 20% от брутното възнаграждение на председателя. А за участие в съответната комисия или комисии, на които е член даден общински съветник, отново отварям скоба и пояснявам, че масово общински съветници в нашия общински съвет са членове на поне две комисии. Много рядко един единствен случай имаме, когато имаме един общински съветник само на една комисия да бъде и 6-7 случая, когато имаме един общински съветник да бъде член на три комисии. Тъй като тези средства не са предвидени при изготвянето на бюджета за 2014, те първо ще се търсят излишъци, с които да се покрият новите разходи.